Ако не мога да си намеря работа в моята област, имам шофьорска книжка за камион. Мога ли да работя като шофьор на камион? Пита. За да работите като шофьор на камион в Германия, след като пристигнете, трябва да смените книжката си с немска. След като я смените с немска книжка, можете да работите като шофьор на камион. Ако не можете да си намерите работа във вашата област, например, можете да работите като управител на склад в тези логистични фирми. Должността, на която ще работите, трябва да е квалифицирана. Тоест, не сте задължени да работите непременно във вашата област. Тоест, областта, в която ще работите, може да бъде, например, офис менеджмент, може да бъде майстор, може да бъде управление на медийно съдържание. Например, може да бъдете експерт по клиенти, т.е. специалист по клиенти. Може да бъдете управител на предприятие. В тези и подобни области, разбира се, можете да работите. Вижте, преди този закон, в предишния закон имаше изискване да се работи 1 година в същата фирма и 3 години в същия сектор. Но законът за квалифицирана имиграция, така нареченият Einwanderungsgesetz, подписан на 29 март 2023 и публикуван в Държавен вестник на 18 август 2023, отмени всички тези забрани. Всеки може да работи във фирма по свой избор на желана длъжност, стига да е квалифициран. Следователно можете да работите в различни области. Можете да работите и като шофьор. Стига да сте квалифицирани, можете да вършите тези работи. Няма проблем.